Евроком представя Даниела Алворадо, Рикардо Аламо, Роксана Диес, Хуан Карлос Аларкон, Джонатан Монтенегро, Мари Алехандра Мартин във венесуелския сериен филм Чудото на Хуана, 41 епизод. Не знам защо ти казах това. Аз не знам какво да правя, за да ми повярваш отново. Забрави съмненията и ми разкажи за детето си. Давам си сметка, че много отдавна си носил тази тежест в душата си. Дори си се измъчвал. Защо не си казал на Карлота? За нея това не е добра новина. Напротив, тя би се почувствала по-несигурна. Да, прав си. Но с мен можеш да бъдеш откровен. Няма нищо друго за казване. Как да няма? Ти вярваше, че с инсеминацията всичко ще е наред и... Това се случва, макар и по погрешка. Това е истинската вяра. Това е късметът. Това е истинският късмет. Най-накрая ще бъдеш баща. Късмет щеше да бъде, ако знаех коя е жената. Но не, Дезире. Не знам нито коя е, нито къде е. Трудно ще я открия. Кратона ти го няма. И няма как да я откриеш? Няма. Тогава разбирам отчаянието ти. Сигурно не е лесно да знаеш, че някъде има една жена, която носи твое дете и да не знаеш дори къде е. Предполагам, че направо се побъркваш. Нещо такова. Все едно имаш и нямаш дете. Дори по-лошо. Сега, след като Господ ми го даде, може никога да не го видя. Ами ако го търся до края на живота си и когато го намеря, ще съм пропуснал най-хубавите му години. Да знам, че расте някъде, неизвестно нито как, нито при кого. Ами ако момичето не роди детето, както казва лекарят, ще търся цял живот дете, което не съществува. Стига, Маурисио. Не дай да се измъчваш. Виж, тревожа се само за Карлота. Искам да знаеш, че можеш да разчиташ на мен. Искам да знаеш, че няма да кажа никому за този разговор. Извинявайте, че подраних. Толкова рано си дошла. Трябва да кажа на Хуана нещо много важно. Ай, знам, че вие по това време вече сте будна. Така е. Качи се, тя сигурно вече се е събудила. Да ми оставите банички, разбира се. Внимавайте, бабо Сусе. Момченце, за малко да те нараня. Не се шегувайте. За малко да ме оставите без пръсти. Не преувеличавай, моля те, не преувеличавай. Хайде в кухнята, първата партида е готова. Хайде бързо. Какво? Вече са готови? Времето е злато, малкият. Колкото повече тесто, толкова повече банички. Хайде. Какво? И тесто ли ще продаваме? Не тесто, моето момче, а банички. Добро утро! Добро ти утро. Всичко ли е наред? Това, че бягаш сутрин заради спорта ли е, или... Или какво? Може да искаш да видиш мадамите по екипи. Мадамите по екипи ли? Ела. И двете, малки, и двете. Довиждане, пази се. Довиждане. Бог да те благослови. Бабо Сусе, ами тестото? Стига с това твое тесто. Имаш една физиономия. Все едно цяла армия е минала през нея. Как прекара нощта? Не съм мигнала. Разстроих се от скандала с Маурисио.
Знаеш ли какво чувствам? Като че ли имам тук топка в гърдите и не ми позволява да дишам. Добре, Карлота, само не плачи. Отново го направи. Маурисио не прекара нощта при мен. Не лъжи. Той беше тук снощи. Но излезе. Прекара нощта навън. Разбираш ли? Дезире. Ами ако е бил при нея, може да е бил там. Ама, че безкрайна нощ. И като си помисля само каква грешка направих, като разказах всичко на Дезире. Още по-трудно заспах. Поне ще разбера дали ще разкажа на Карлота. Много мило, че дойде да ни посетиш. Не можех да не го направя. Искам Хуана да влезе в училището с високо вдигната глава. И всички ще трябва да я молят да ги извини. Един по един. Това няма да може да стане. Няма ли? След несправедливостта, която я накараха да изтърпи, ще има какво да ти разказваме после. Не искам да те разочаровам, но... Здравей! Здравей! Ще ви оставям и ще отида да сложа закуската. Хуана, оправи си леглото. Хуана, защо си се облякла така? Ами, заради работата ми. Каква работа? Ти не разбра ли какво ти казах вчера? Можеш да се върнеш в училище, защото се разкри, че ти си невинна. Няма да се върна в училище. Какво? Да. Знаеш ли какво става? Най-важното за мен беше стипендията. Но вече и нямам. Няма кой да ми я даде. Не мога да си я върна. А ученето минава на втори план. Ще помагам на семейството си. Ти сериозно ли говориш? Хуана? Как да не говоря сериозно? Кой ще издържа детето ми? Не мога да оставя тази грижа на майка ми, на баба ми, на чичо ми. Не мога. Ще се дипломирам задочно. И ще работя. Но, значи това е истинска работа. Наистина ли е така? Хуана? Защо е отворена вратата? Да не би шефът да е дошъл. По всичко личи, че има доста проблеми вкъщи. Прекарала е нощта тук. Този път поне е бил сам. Не знам какво да правя, не издържам повече. Не съм свикнала с такива ситуации. Винаги аз съм контролирала нещата. Иска ми се да избягам от тук. Мисля, че идеята ти никак не е лоша. Няма да е зле да заминеш някъде за една седмица. Да си починеш хубавичко и ще се върнеш като нова. Да не съм толкова глупава, че да й оставя съпруга си на сребърен поднос. И то за цяла седмица. Ще имат време и за меден месец. Карлота, на твое място не бих се притеснявала. А и кой знае, това може да го накара да разбере, че му липсваш. Толкова много скандали не се отразяват добре на нито една семейна двойка. Няма да бъда като майка ми. Цял живот чака на баща ми да му домъчне за нея. Твоя работа. Трябва да вървя. Довиждане. Дезире, почакай. Моля те, вземи си свободен ден. Много съм самотна. Какво? Да не си полудяла? След всичко, което се случи вчера с Маурисио и то само за да ти помогна. Ако не покажа, че работата ми истински ме интересува, ще ме изхвърли. А това ще бъде върхът и за двете ни. И за двете? Разбира се, защото докато аз съм там, това момиченце ще предпочита да е мъртво. Но тя не знае, че си има работа с теб.
А това значи, че има работа и с мен. Не знае какво я очаква. Ще направи живота й невъзможен. Как така ще започваш работа? Това нормална работа ли е? Да, съвсем нормална. А там професионалисти ли работят? Разбира се, ти какво си мислеше? Разбира се, че е така. Вчера беше първият ми работен ден. Бях като подплашен заек. Беше ме страх. Лапичките ми трепереха. Днес е втория ден, но не съм по-спокойна. Те знаят ли на колко си години? Не, да не си луда. Не искам да се заяждат с мен. И да се занасят също. Да ме карат да нося кафе и да не ме уважават като фотограф. Само Бранди знае на колко години съм. И Давид също. Кой е Давид? Защо си смени изражението? Никой. Едно момче, много симпатично. Много е сладък. И май му харесвам. И той ти харесва. Не. Не ми харесва. Има друг. Казва се Маурисио. И той ти харесва. Не ми харесва. Не съм казала това. Той е другият, който знае на колко години съм. Знае това, защото с него много сме говорили. Много сме говорили. Той е собственик на списанието и е женен. Какво нещастие? Че е женен ли? Че няма да отидем заедно на училище. Ясно. Както всеки ден ходихме заедно. Знаеш ли какво? И аз решавам да се махна от училище. Какво? Да. И аз ще си потърся работа, както си направила ти. И ще се дипломирам задочно, като теб. Почакай, седни и да не си полудяла. Тук единствената, която е принудена да работи и да учи по нощите, съм аз. А ти ще се дипломираш, както си му е редът. С диплома, пръстен и всичко останало. А аз в деня на дипломирането ти ще седя на първия ред на церемонията. И ще си правим снимки. Ще плачем и ще се прегръщаме. Така трябва да бъде. Защото това, което аз няма да постигна в живота, ти ще го постигнеш. А аз ще се чувствам така, сякаш самата аз съм го постигнала. Да не би Хуана да мисли да отива на работа, без да е закусвала. Какво? Какво каза Леля Ана? Хуана учи. Тя не ходи на работа. Не, това беше преди. Сега Хуана не учи. Сега само работи. И аз искам да пратя училището по дяволите и да се отдам на бизнес. Какво? Дори не си го помисляй това. Не си го и помисляй. Защо аз ставам за бизнесмен, нали? Продължавай да говориш така и ще видиш какво ще ти се случи най-накрая. Ще видиш ти един бизнес. Аз си стоя тук, а дъщеря ми още не е слязла да закусва. Да не би да не знае колко е часа. Бабо Сусе, хрумва ми една идея. Не, малкият, знам ги аз тези твои идеи. Защо, бабо Сусе? Тази идея е съвсем чисто нова, като от завод излязла и е от хубавите. Така ли? Добре, да кажи ми я, да видим дали наистина е от хубавите, както казваш. Става въпрос за същия бизнес с баничките, така че не се плашете. Защо да се плаша? Ами бизнесът, за който мисля, е толкова добър, че... Хайде, казвай по-бързо, че баничките са на огъня. И аз това казвам. Това си е направо огън бизнес. Ще ударим всички в земята. Какво ще кажете да започнем да продаваме баничките точно пред входната ви врата? Какво ще кажа ли? Това си е направо лудост. Кой ще купува баничките пред вратата на моята къща? Бабо Сусе! Какво? Ще ви кажа кой ще ги купува. Всички тези хора, които идват да палят свещи и да носят цветя. Кой друг? Не му мислете много, бабо Сусе. Дано никой не ми открадне идеята. Ще видите, че ще ви трябва много повече брашно, за да правите банички. Много банички, чудодейни банички. Добър ден. Заповядайте, ще повикам госпожа Карлота. Добре, че дойде. Какво става? Странно е, че ми се обаждаш толкова рано и ме молиш да мина от тук. Много странно. Разбра ли до каква криза доведе списанието твоят съпруг?
Алфредо, искам да ми разкажеш за фотографката, която Маурисио е наел да работи в списанието. Карлота, каква фотографка? Работи от вчера. Трябват ми нейните данни. Сестрички, значи искаш да ми кажеш, че Маурисио има нещо общо? Не знам. Не знам има ли или има намерение да има. Знам само, че тя не може да ми бъде противник. Добери се до данните й. За да мога да се боря, трябва да знае всичко за нея. Не, ще хапна нещо навън. По-добре вземи тези банички, ще ги изедеш по пътя. Благодаря. Здравей, как си? Здравей. Щях да съм по-добре, ако ми позволят да ти подражавам. Никакво училище, само бизнес. Не си го и помисляй. Тръгвам. Изяжте си баничките. Добре. Довиждане. Да ви пази Бог. Може ли? Влез, Армандо. Трябва да поговоря с теб за нещо много важно. Дано не е нещо сложно, защото ми боли глава. Махмурлук? Майче, да. Попрекалих с питиетата. Защо ме накара да дойда толкова рано? Става въпрос за Давид. Какво за него? Подаде оставка. Ще звънна на инспектора. За да знае, че не мога да чакам дълго да открият Хуана Перес. Инспекторе, обадихме се на всички семейства Перес, но не открихме Хуана Перес. Честно да ви кажа, отчаивам се. Не трябва да се отчаиваме, докато не разговаряме с абсолютно всички Перес в тази държава. Кажи ми следващия номер. Хуана ще закъснее за работа. Не се тревожи, моторът ти е много бърз. Прекалено бърз. Бабо Сусе. Хуана каза, че като порасна, ще ми дава моторът, за да разхождам с него мацката. Коя мацка? Тази, която сваля Мануел Рамон. Ще ти измия устата с белина, така да знаеш. Ало? Семейство Перес? Да? Кого търсите? Хуана Перес. Кой търси? Може ли да говоря с нея? Няма я. Кой търси? Не, няма значение. Ще се обадя по-късно. До чуване? Открихме ли я? Не знам. Трябва да отида да я видя, за да знам дали е момичето, което търсим. Трябва да знам какво става, Армандо. Давид, има ли проблеми с някого от списанието? С Маурисио. С Маурисио? Да? И какво е станало? Той ли му поиска оставката? Не, нищо подобно. Тогава? Това е поверително. Самият Маурисио ми го каза. Какво е станало? Кажи ми, моля те. Май проблемът е в назначаването на фотографката. На фотографката? Да не би Давид да е против това? Против ли? Не. Тогава? Майче Давид е влюбен в това момиче. И е станал много ревнив. Решил е, че момичето е влюбено в Маурисио. Не мога да повярвам, че това е причината за оставката му. Знаеш какъв е Давид, познаваш го. Същият е като теб. И понеже ревнува, започна да се кара с Маурисио, да говори му глупости и го извади от търпение. Знаеш в какъв стрес е Маурисио заради прекъсването на контактите с издателството. Да. Мислиш ли, че Маурисио ще приеме оставката на Давид? За него е по-добре да не го прави. Как сте, инспекторе? От известно време ви звъня, но все дава заето. Да. Да. Но разберете ме, това е много важно за мен, инспекторе. Знам, господин Делавега. Не мога да ви обещая нищо, но ви уверявам, че съвсем скоро ще открия момичето. Всичките ми надежди са във вас, инспекторе.
Да, това, което мога да ви кажа е, че открих едно момиче с фамилия Перес. И най-важното, казва се Хуана. Не мога да твърдя, че е именно тя, но ще отида до тях с описанието и за да разбера. Моля ви, когато имате някакви новини, обадете ми се. Няма значение колко е часа. Разчитам на вас. Разбира се. Бранди, Какво? Бранди, как може да влезеш в редакцията с каска? Не съм се сетила, че още на главата ми. Много закъсняхме, дано Енрикета я няма. Защо сме толкова късно тук? Обясних ти по пътя. Не ме ли чу? Да, чухте прекрасно с нахлупената до тук каска. Лили дойде у нас. Трябваше да поговоря с нея преди да изляза. Така ли е станало? Ще ми направиш ли една услуга? Кажи на приятелките ти от училище, че ти вече си много заета жена. И имаш работно време. Добре, извинявай. Добре. Хайде да вървим. Боже мой, дано Енрикета не ни види. Почакай. Какво? Мислиш ли, че знаят на колко години съм? Не знам. Но за всеки случай не казвай на никого нищо. Добро утро. Добро утро. Кафе? Не, благодаря. Добре. Дора, Енрикета в кабинета ли е? Да, в кабинета си е. Много хубаво се получи. А къде е Давид? И той е тук. Но с една физиономия по-зле от вчера. Какво му е? Не знам, но ще проуча. И после ще ти кажа. Хайде, ела! Вече е открила една Хуана Перес. Дано е същата. Не. С моя късмет ще се окаже, че тази Хуана Перес е някоя 100-годишна бабичка. Инес, ела, моля те. Момент. Кажете, господине. Трябва да съобщите, че свиквам съвещание с акционерите. Спешно. Добре. Маурисио? Всичко наред ли? Да, наред е. Добре. Не, Давид. Как ще напускаш? Не мога да ти го позволя. Добър ден, може ли? Да, влез. Седни. Не, исках данните на момичето, което започна работа тук. Фотографката. Нали трябва да попълня картона й? Не се притеснявай. Тя е на изпитателен срок. Така ли? Така каза Маурисио. Добре. Все пак ще й направя картон. Така че когато можеш, изпрати ми я, за да взема данните й. Разбира се, както искаш. Ще ти я изпратя. Благодаря. Но те са чудесни. Приличат на снимки за National Geographic. Какво осветление, какви цветове. Радвам се, че ти харесват. Невероятни са. Но сега никой няма да иска да чете интервюто ми, защото снимките са повече от достатъчни. Шегувам се. Добре. Никоя добре свършена работа не вреди на друга. Напротив, допълва я и двете се свързват като души-близнаци и така се издигат в космоса. Имам един въпрос. Как успяваш да направиш така, че да казваш странни неща, а накрая да звучат прекрасно? Защото и животът е такъв, принцесо. Не си ли забелязала? На пръв поглед странен, но после частите се съединяват и мечтите се сбъдват. Пак успя да ме разсмееш. Добре. Вземи тази снимка, копирай я 3 пъти и заедно с интервюто я занеси да я одобрят. Добре? Благодаря.
Да. Какво желаете? Здравейте. Вие трябва да сте майката на Мануел. Права ли съм? Добре, Киара, и тук те няма. Няма да те търся повече. Какво ли е станало? Толкова искаше да дойда, а те няма. Явно нещата не вървят. И без това отдавах прекалено голямо значение и сериозност на връзката ни. Така че всичко свърши. Значи, вие сте приятелка на Мануел Рамон. Да речем, че да. Приятелка. Киара. Приятно ми е. И на мен, Асусена. Позната като баба Сусе, особено за малките. Кажете си го. Ти да мълчиш, момченце. Струва ми се, че името ви ми е познато. Значи, Мануел ви е говорил за мен? Не ми е говорил. Работата е там, че аз веднъж намерих едно листче с телефонния ви номер в джоба на един негов панталон. Разбирам. Бабо Сусе, да не го следите. Казах ти да мълчиш, малкия. Не се притеснявайте. Само исках да се запозная с семейството на Мануел. И с вас най-вече. Добре, кажете ми, извинете, но синът ми знаеше ли, че вие ще дойдете у нас? Всъщност, аз исках да го изненадам. Знаете ли, аз много го харесвам. Той е специален мъж. Не може да не го обикнеш. Да, Енрикета, добре. Да, тя също. Добре. Иска да говори с Давид и Хуана. Не, това никак не ми харесва. Добър ден. Денят ще е добър, след като вие го огряхте като слънце с неизмеримата си красота. Много си мил, но думичката слънце не ми харесва много-много. Я вижте. Аз съм жена на звездите, луната, нощите. Довиждане. Не мога да я понасям. Давид, Кажи, Бранди. Енрикета те вика. Добре. Давид, Кажи. защо се държиш така? Да не би да съм те обидела с нещо. За какво говориш? Чувството ти за хумор на гарча. Да, така си е. Извинявай. Не е заради теб. Невероятно е. Ти можеш да си толкова сладък, а се държиш отвратително. Тук съм. Трябвам ли ти? Не, Дезире. Само исках да знаеш, че съм тук. Ако ти трябвам за нещо... Не. Всъщност да. Днес ще имам съвещание с акционерите. Заповядай, влез. Съвещание? Сутринта? Да. И е важно и ти да си тук. Така е, като го няма Франциско. Твоето мнение е много важно. Знаеш каква е моята позиция? Ще напусна. Добре. Ами ако ти кажа, че не приемам оставката ти? Решението вече е взето. Давид, знам каква е причината. И не приемам оставката ти. Така ли? Какво знаеш? Спорил си с Маурисио. Значи ти го е казал? Не, каза ми го Армандо. Също каза, че било поверително. Давид, не можеш да зарежеш списанието заради лични причини. Мога. Разбира се, че мога. Имах проблем с Маурисио и той самият ми каза, че ако не било приятелството ни, щял да ми поиска оставката. Няма да остана повече тук. Добре. Приятелство и професионализъм. Давид, ти си прекрасен професионалист. А и Маурисио има нужда от теб. Лъжеш се, Енрикета? Няма незаменими. Ще си вземете друг редактор и всичко ще е наред.
Знаеш, че не е така. Ти си прекрасен редактор и знаеш това. Твоите статии са чудесни. Какво от това? Все ми е едно. Напускам. Давид, защо не оставиш поне за малко на страна твоята гордост? И не помислиш какво означава това списание не само за Маурисио, но и за всички нас, които работим в редакцията? Ти си тук от началото. Никой не е вечен. Добре, Давид. Ще ти кажа нещо, което ти не знаеш. Списанието е пред фалит. Какво? Да, но не го казвай на останалите служители. Маурисио е прекратил отношенията с издателство Глобал. Може да се случат две неща. Или всички загиваме, или всички се хващаме на работа и полагаме свръхчовешки усилия и спасяваме списанието. Давид, моментът не е удачен, за да ни напуснеш. Освен проблемът, който си имал с Маурисио, знам, че ти си човек с здрави принципи. А сега всички, включително и ти, трябва да бъдем солидарни с Маурисио. Честна дума, опитвах се да стоя на страна от всичко това, Дезире. Да няма емоции, за да не влияе на твоето решение. Но, Дезире, това беше невъзможно. Искам да знаеш, че това списание е прекалено важно за мен. Опасявам се, че по някакъв начин съм повлиял на решението ти. В никакъв случай. Откъде го измисли? Седни, моля те. И слушай ме. Става въпрос за нещо важно. Отново ти казвам. Не искам да влияе на решението ти. Но искам да знам дали си наясно. Дали разбираш ситуацията и цялата тази криза, през която минава списанието? Напълно. Добре. Това, което искам да ти кажа е, че когато ще вземаш решение, трябва да го направиш съвсем свободно. И дано то да бъде правилно. Така ще бъде. Добре. Това е всичко. Маурисио, преди да изляза, видях Карлота. Пазя тайната ти. Говори ли с Давид? Не говорихме, ръмжахме. Не знам какво му става, нямам представа, Хуана. Напоследък само ръмжи. Защото аз го заговорих, ако го беше направила ти, нещата щяха да са по-различни. Бранди? Добре, извинявай. Да не говорим за него. Дойдох да ти кажа, че Енрикета иска да отидеш в административния отдел, за да попълниш данните си във формулярите. Почакай, какво говориш? Стига, Хуана, не ми прави тази сплашена физиономия. Бранди, ако ги попълня, ще трябва да напиша и възрастта си. Верно, ти беше непълнолетна. Какво да правя? Не мога да изгубя работата. Ами, ще кажеш истината. Ще кажеш, че Маурисио те е назначил на пробен срок. И докато отново се сетят за това, ти вече ще си навършила пълнолетие, нали? Би било добре. Знаеш ли за какво ще е съвещанието? Не, но се опасявам, че новините няма да са добри. Това е последното, от което имам нужда. Ако не сме внимателни, Маурисио може да затрие парите ни. Здравей! Къде е административният отдел? Тук е. Чудесно! Аз съм новата фотографка на списанието. Казаха ми, че трябва да дойда, за да попълня едни формуляри. Да, господин Алфредо иска лично да проведе интервюто. Почакай. Добре. Манолито, много се притеснявах за теб. Излезе отдавна и не се прибра. Чакай. Какво става? Следиш ли ме? Не, просто... Те видях, когато излизаше и ми се стори, че доста се забави. Стоиш тук, когато влизам и излизам от къщи? Не. Аз се моля тук.
Ще те чакам, Хуана Перес. Киара, Мануел, как дойде тук? Ами, сигурно ти си дал адресът. Или, може би го е сънувала. извинете. Влезте. Да? Я виж ти. Вие сте новата фотографка. Да. Не новата. Единствената. Защото вие сте първата назначена на щат. Но... мисля, че знам защо. Маурисио иска да има фотограф. Знаете ли за какво става въпрос? Успокой се, Хуана. Най-важното е, че работата ти трябва. Чакам Какво? да ми обясните. Става въпрос за това, че дойдох да попълня формулярите. Ще ми кажете ли как да го направя? Да, добре. Заповядайте. Благодаря. Заповядайте. Какво ме гледа, като току-що опериран? Идва ми да сложа телени закачалки в очите му, за да видим дали ще му отива. Манолито, що за въпрос е това? Дошла е да те види и готово. И освен това тя ми каза, че обожава изненадите. Нали така ми каза? Да, Мануел, майка ти е права, казах и... Съжалявам. Ако знаех, че това толкова ще те притесни, нямаше да дойда. Че защо ще го притеснява? По-скоро трябва да е благодарен, че има някой, който го е грижа за него. И то доста. Дори сладки си ни донесла за подарък, освен това ми каза, че много те харесва. Добре, всичко това ми се струва чудесно. Ще ме оставиш ли за малко насаме с Киара, моля те? Трябва да говоря с теб, Киара. Ела. Какво направихте? Огънят и без това гореше, а вие наляхте масло в него. Господин Маурисио ми каза да дойда вчера. Та аз започнах работа вчера. Знам, че съм на изпитателен срок. Не разбирам защо трябва да говорим за договори. Наясно съм с всичко това. Защо само ме гледате и нищо не казвате? Аз трябва да оформя документите ти. Отговарям за административната страна на нещата. Трябва да се срещна с хората, които са в списъка на служителите и да знам дали наистина са компетентни. Добре, ако искате, ще ви донеса автобиография, няма проблеми. Макар, че не знам какво точно ви е необходимо. Мога да ви донеса и снимки, които съм правила досега. Попълни този формуляр, напиши всичките си данни. Добре, чудесно. Но почакай малко. Какво правиш? Излизам? Защо? Някой трябва да ти помогне ли? Мога и сама да го попълня. Тогава седни тук, попълни го, а аз после ще го проверя. Нали? Нямате ли работа? Имам. Работата ми е да изчакам да го попълниш. Така че се успокой. И не се притеснявай за времето. Имам достатъчно. Хайде. Отново искам да ви благодаря, че уважихте поканата ми за това съвещание. Но преди всичко искам да ви представя Дезире Рохас. Съпругата на Франциско. Да. Да. Проблемът е, че Франциско изчезна. Това е типично за него. Който го познава, знае, че Франциско е такъв. Безотговорен. Обича дългите пътувания. Така е. Но не ми е приятно да говоря повече за това.
защото замина без да ме предупреди. Само остави една бележка, че е в Европа. Нищо повече. Я виж ти. Проблемът е, че списанието се намира в криза. Причинена от решението ти да скъсаш издателството, без да се посъветваш с нас, акционерите. Има моменти, когато човек трябва да взема твърди решения. Вече говорихме за това, Рохелио. Това, което искам да знаете сега е, че поради отсъствието на Франциско, съпругата му е тук, за да го представя и да гласува. Не е станало нищо. Напротив, не очаквах такава реакция. Добре, стига. Знам, че може би се държа като глупак. Моля те, опитай се да ме разбереш, защото тази приказка, че си искала да ме изненадваш, не ми се струва истина. Мисля, че си искала просто да надникнеш в живота ми. Значи се казваш Хуана Перес. Мислех, че се казваш Слънце. Господин Маурисио ли ви го каза? Не. Друг човек. Няма значение. Моля? Само фамилия ли имаш? Хуана Перес и край. Хуана Перес, Перес. Оригинално. Венецуелка ли си? Не ми ли личи? Да, много ти личи. Документите ти май са новички. Да. Скоро си ги извадих. Добре. Адресът ти е квартал Забрава, нали? Точно така се казва. Знаеш ли, забравила си датата на раждане? Кажи ми и аз ще я запиша. Наложително ли? Криеш възрастта си? Виж, за да работиш тук и за да получаваш пари, ще ти искат документите. По-добре ми кажи данните си сега. 6 юни. 6 юни. Коя година? Близнаци. Зодия Близнаци. Чудесно, но това не ме интересува. Кажи ми датата си на раждане. 6 юни 1984. 84-та? Да. Сигурна ли си? Да. Тогава, значи, имаме проблем. Гледахте 41-и епизод на венесуелския сериен филм «Чудото на Хуана», представен от Евроком. Филмът е обработен в студио Доли от екип състав. Преводач Райна Маркова. Ролите озвучиха артистите Тамара Войс, Даниела Горанова, Христо Озунов, Марин Янев. Тон режисьор Иван Андреев. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.